И тук подстъпа за гаража. Няма отварям тази врата, от тук ще се види. Трябва да се изпразни. Тук е излято бетон, направено оттичане. Канал. Мръсен. Към централна канализация. Тук. Е тук още една порта за двора. Горе има още една. Тази пътека нагоре вдясно има още една. Тихо там. Доста е прилично. Сега имаме втория етаж е разделен на две. Затова ще почна от втория етаж първо. Бетонни стълби. Бетони излят навсякъде. Почта на гаража. Много стабилна. Не, ще почна от първия етаж, айде. Ето. Приличен двор. Влизам там, така че не затварих външна тоалетна. Дограмата е сменена. Ето, входа. Касата. Добре. Тази стаичка има... Нещо има проблем с ключа. Не мога да светна осветлението тук. Но... Да. Така. Това се води мазе по документи. Има ток. Има прекарана вода. Канализация. Има още една стая. Преди малко изгоря и тази кружка, така че не мога да светна. Тук рама. И пак това се води мазе. С нисък таван е. Тук ще е идеално за фитнес, гардеробна, сушилна, перална и всяки такива техники. Сега ще влезем в едната половина на втория етаж. Сега ще влезем в едната половина на втория етаж, после в другата и в таванската. Има и сателит. Тук малко. Тази половина реално ще съберем двете половини. Тук ще се зазида входа. Или и тук ще пусне една стена и това цялото ще се усвои. Ще го премислим в последствие. Е тази врата. Или ще се зазида и ще се премахне. Или остава вратата и тук ще се пусне. Пак е тук една стена. И ще се направи. Влизаме в едно предверие. Целият етаж е бил цял, но е разделен на две, като ей тази стена според мен, ей тази. Тук е добавена допълнително, тук има някаква ниша. Странна. И даже осветление има в тази ниша. Тук таваните са високи на 3,20. Така, това е спалня. Тук се вижда ясно къде е била врата. Ето тук е имало врата, се вижда къде е била. Дограмата тук също е сменена. Гардеробите са доста прилично състояние, тия гардероби за годините си. Ретросекцийка. Олекса. Знаете как е. Така. Сега тази тухлена стена. След малко ще видите от другата страна. Като отида ще видите за какво става дума. Имаме овощни дръвчета, дървени за горене. Има и смокиня в двора. Ходя по тревата, защото тук е много хубаво това. Така, ето смокинката. Двора ще се поизчисти. Тук е сравнително равен. Подходящ е за детски атракциони. Здравей! Какво прави бебето? Така има външна мивка. Това там би трябвало да е баня. Външна баня. Сега влизам за пръв път в нея. За пръв път влизам в нея, така че... Да, виждам, че е доста ниско. Да, някаква външна баня е предвиждано, което няма да се ползва с това предназначение. Нещо друго ще му измисля, тук някакви дръвчета.
Така. Той. Това там е външна тоалетна, нали казах? И това там е още една външна тоалетна. Тук двор е с някаква денивелация, но тук е пак сравнително равен. Стъпалата ще се почистят, ще заприличат. Така. Тук е сравнително равен и там има още една порта, за която говорих от деве. Малко ще отида и до нея. Това е тази стена, за която говорих. Излиза от тази страна. Това е много интересно архитектурно решение. Това е плоча. Това тук е доправено допълнително. Било е тераса най-вероятно. И много интересно, че през ПВЦ вратата и тази врата се влиза вътре в самата къща. Планът ми е тук да се направи една баня, това да се затвори цялото това нещо. И да се направи банята с тоалетната тук. Има някакво електрифициране. Сега влизаме в една кухня. Опа. Така. Ето кухничка. Влизаме. Връщаме си. Тук има вода. Сега за пръв път завивам кранче. Най-вероятно е спряна. Трябва да намеря къде е водомера. Което няма да е лоша идея. Тъй. Завиваме. Ето стайчката. Така има някаква печка на дърва, най-вероятно. Като гледам как е отворен и комина. Тук е стаята. Тук някъде зад тези тапети е въпросната врата, която се вижда от другата страна. Тази терасичка. А това тук не е влага. Това тук нещо го е навяло отвън, понеже прозореца е бил отворен най-вероятно. И този няма комарник. И има някакъв порив отвън. Ти сега да видиш, не мога да затворя. Нещо това тук е. Сега ще го... Ето бе, спорихме го. Ще се адресира този проблем. Кружка няма. Така, тук влизаме в още една стайчка, където е ключа за осветлението. Ей там е. Има някакъв диван. Това е тази стена, дето как че според мен е правена допълнително. Ей тази стена тук. Това е нишата, странната ниша, където говорих от деве. Най-вероятно тази стена ще бъде бутната. И онази стена, ако не е носеща, ще бъде бутната. И тук ще стане един голям хол. Но това ще го говорим с майстора. Тази дограма не е сменена. Но по план там ще е баня с тоалетна. Така че тази дограма така или иначе пада. И ще се ползва за отопление. Така. Тук излизаме в едно като входно антре, нещо подобно, което ще се ползва за обувки, портманто такива. Ето. И тук има вода, което е очудващо. Така. Излизаме вече от тази металната врата. Както говорих, ето, излязахме от тук, влязахме от там. Това ще бъде поправено. Покрива е в прилично състояние. Това чудо изглежда отвратително. Всички тия доправеници ще се свалят. И реално ще остане отворена тераса. Само навеса, дървените са готови, водостоците са готови. Трябва само да се сложат керамиди. Не знам защо не са ги сложили. Но сега отиваме там, де. Така, подхода е. Там е таванската стая и там има причудливи... Тук някаква мивка има. Добре. Тук някакви бетони са изливани. В принцип надолу са плочки. Трябва да се почисти хубаво двора да се види. Плоча е стабилна и доста добре направена. Това нещо не знам какво е. И да, интересно ми е. Сега ще го проучим. Някакви гръбчета от стол има тук. Тази тераса ще си остане. По принцип, като се бутне и това цялото ще се отвори и ще остане терасата. А това е било... Добре. Това е... Още ми е непонятно как ще го изнесат. Тежи супер много. Ще измисля начин.
Сега, той е плоча и всички тия дървени тук са сравнително нови и не са изгнили, което е добре. Тук е затворено, там е затворено. Има нещо, какво да се прави тук, къде е текла вода. Това ще се... Надявам се да може да се спаси. Искрено се надявам. Тия глупости, къде са ги правили, са ми непонятни, но ще се наредят едни керамиди и ще се направи. Гредите са направени. Тази ми е странна. Различна, но има. Материал има. Всички тия дървени ще се разкарат и ще се направи така. Това е покривното пространство. Осветление няма и фенера ми е вкъщи, но да, има пръста да се добива, покрива е добре. Няма лъчове светлина от никъде. Също важи от другата страна, пак има пространство, което естествено ще се ползва за складово помещение. Тук е малко по-широко. Ще се почисти, всичко ще се направи. Ей, това е нещо много причудливо. Това вече е направено като антре за таванската стая. И е много странно нещо. Така и... отгоре също е ламарина. Но това няма да го бутам най-вероятно. Така, тук влизаме в таванската стайчка. Ето я и нея. Тъй има мивка. Горе-долу ниски тавани отново, но все пак е таванска стая. Комин. Така. Планирам някъде, и тук където е контакта, да се затвори едно помещение, се направи баня с туалетна пак по-натам. Да се бояди с хубаво стените, нали, да се направят. Тук не са външни стени, така че няма да слагам изолация. И това е другата стая, извиня се. Пак има комин. Тук между другото заради този комин се използва много интересно пространството и са направили един вграден гардероб, който е много странно решение за мен. Ама и това ще бъде поправено. Тук прозорецът се отваря наистина, даже има ножица. Има и комарник. И вече гледката си е... Вау! Така. Всъщност да, защо го затварям? Цялото дефиле се вижда на своге. Много приятна гледка има. И така, къщата вече е на мен и Калинка. Наша собственост. И сега започваме да действаме по втория етаж, ремонта му и пригождаването му за живот. И вече по-натам ще направим всичко останало. Тук между другото има пак някакви ключове за осветление, защото явно някъде си изкарали лампа, но не виждам къде е. Сега ще се оправи това. Това е. Има много потенциал. Съответно има и много работа. И тук е бетон на оградата. Има излят бетон. Да, доста бетон има, това забравя го отбележа. И щях да дам фира току-що. Се оплетох в някаква трева. Да, и тук се вижда бетони. Да. И